Здравейте, приятели! Пак съм аз от Северозапада. И пак съм с домашните вкусотии. И пак имах подаръци от познати приятели и комшии. Днес реших да си направя един боб в тава с пушен суров петрохан. Ето го. Магданода сега направо от градината го таковах. Го откъснах и го пралих. Ея тая мощна люта чушка червена, суха, на барут. Вече изгоряла. Това точно не мога да ви кажа какво е, но е с диви билки, подправки. Направа уникално. Това пак е на един приятел. Нека суджука. Но билките се усещат много. Овчето сиренце, краставичката, зехтинчето, доматчето розовото и най-вече хубавата крушова ракия. Да пина една за ваше здраве. И така, боба мисля, че се получи много добре. Сложил съм му домати, моркови, лук, яко подправки и 4 наденички петрохан. Обаче това е много добро. Трябва да питам как се казва, ама той и да го питам, няма ми как се прави. И за десерт ще набивам домашни кайси. Какво да правя? Така сме ние по провинцията. Като нямаме... Ние не че нямаме желание да ходим по заведения за бързо хранене, ама по принцип не е правилно да се ходи. Ето това е истината, майка. Сиренето, домашно, тия работи са домашни, това е домашно на 99%, има масло сложих вътре. Защото аз олио не ползвам, абсолютно. Ползвам зехтина ми от един приятел, даже мисля тия дни да ми даде още. И всичко ми е домашно, ракията